баща ми. Аз тебе ще да научим ти. Очи ми да имаш телефона. Я дай тук бързо. Мерси. Не ме оставим за работа заради тебе. Това е, те нищо не те научи, значи. Баща ми нищо не става от него. Как ме боли зъба. Ние нямам паста за зъби. Отивам да кажем на тате. Тате! Ана, мечо. Кума! Ме боли зъба. Ана, майко. Отивай веднага се намажеш паста за зъби. Нямам паста за зъби. Свърши Как ни. нямаме, бе? И така нямам. Ходи да провериш. Да, видиме. Паста за зъби нямаме. Оп. Имаме, бе. Мерси, тате. Не мога да го отворим. Готово. Мажеме се.